Здравейте, зрители на YouTube! Аз съм Николай Петков, моя матка. И сега ще играем... Да! Забравих. Само добре. Ние сме Enchanting Table. Enchanting Table. Enchantвайте се от мен. Лъчи! Не! Още в началото ли? Не! Ей! Грозен! Гаден си! Сега тук трябва да има някой... Но както виждате, дами и господа, говорим като босайде. Само че бързя глас! Го, босайде! Кой го измисли път това бозайде? Много тъпо. Той не е бозичка. Така е, сега трябва да е... Къвет! Гледайте ма. Да, не съм добър хич в сикърството. Дами и господа. Намерихме хексикъл даймонд, дами и господа. И сега да се изпаряваме. Да може да пускам песни. Ще да пусна. Само че YouTube тясмотовци ще да ме хейтват. Помощ! Ей, тук, ако бях джиничка, ще да се скрия. О, негар! Опа! Писете коментари. Аз познавам отлично мапа. Защото чак сега се сетих да снимам, иначе познайте, играх доста уяката. Играх доста на този мап. Ето, тук, отдясно пише Seekers. Трябва да убием само един блок. Едно блокче. Едно. За 110 секунди. Дами и господа, ние ще спечелим, защото сме яки, непобедими. Ще... Какво? Убихме го! Исках само един клип да заснема и това беше клипа. Надявам се да сте харесвали. Лайквайте, сабскрайбвайте, дайте шанс на босайде, абонирайте се за него и чао!